Здравейте хора, аз съм Зеропи. Днеска сме в OXBG, който вече нали, от насраванник стана на OLX. И сега ще набираме рандом хора и ще ги базикаме. Така, първият човек, който смятам да набера. Само една минута. Тук се намеси слушалките, че ми пречат. Само си. Мисля, че така няма да има проблем, но в всеки случай ще си ги изключа. Да, то. Сега би трябвало да няма проблеми. Така, първия. Първия номер. Натурално пипре. За предпочитане да са. О, не деве. Наличен комплект. О, добре. Значи, няма да е този. Чакайте. Опс. Постатка. Добре. Дайте и таз. Добре, дайте в OLX, защото свървам. Сега, защото тук няма номера. Семска. Сега ще си запиша номера на таз. Или тос. В смисъл, оферта не знам от кой е повикана, обаче тук ръката на съжена. Ало? С Веселин 69 ли говоря? Искам да купя дизайнерска абитуриентска рокля. Така, обаче вашата не струва. Рокята ми не струва. Викам, рокията ми не струва. Да ми се пазикам. Застигай ми в клип. Добре, айде. Ако... Обаче съм момче. Добре, нека. Ти си педерас. Да, имам много голям айчал. Гей. Звучи като момиче, аз не съм някакъв на 30 годинка. Добре. Комплекти. Цвички. Цвички, добре, бе. Този път ще си преправя гласа наистина. Така. 6.